Подкастът на децата. Здравейте, вие сте с подкастът на децата и днес ще си говорим на тема супергероите без наметала. Аз съм Ема. Аз съм Ана. Аз съм Кристина. Аз съм Ния. И днес сте в нашата компания. Между другото, точно преди епизода се замислех кои са моите любими супергерои. Не си спомням кои са ми любимите супергерои, когато съм била малка. Може би защото вече сме ги... Аз също нямам. И аз нямам идея. Аз по принцип не гледам Марвел филми и такива работи. Не знам, мен злодеите повече ме кефят. Ама злодеи само като са на филми, нали? Сега като сме в реалния живот вече не чак толкова. Темата ни е супергероите без наметала. Така че ще си говорим относно доброто и как то е много важно. Какво е да си супергерой? Човек, който според мен е човек, който помага на доброто, и има супергерои, които не трябва да имат суперсили, за да могат да са супергерои. Има хора, които просто като помагат и като правят добрини, също могат да са супергерои по един или по друг начин. Има един треньор, казва се Сисо. Той е в инвалидна количка, преживяла катастрофа и сега преподава уроци на повечето деца, които ходят там на тренировките, са с увреждания. И просто според мен той е супергерой, защото е приел факта, че е инвалид и се е преборил с това и сега успява да научи другите на нещо. Много мисля, че доста добре описа един супергерой. Като цяло за мен, може би друга по-конкретна характеристика за супергерой е човек, който е посветил всичко, целия си живот, цялото си същество на една цел. Примерно лекарите, всички лекари за мен са супергерои, защото наистина това е професия, която изисква супер много отдаденост и работа и изобщо почти да се лишиш от личния си живот по някакъв начин. Абсолютно. И учителите до някъде. Да. Сега всички сме деца, всички ходим на училище и всички се оплакваме от учители, от училище. Така е. Има наистина много вдъхновяващи. Обаче като се замислим какво правят и как не спят и колко нерви изяждат. И най-често като ни питат дали бихме станали учители и тогава се замислим каква наистина е тяхната работа. Имате ли вдъхновяващ учител в училище? По принцип да. Тя е учителка, мисля, че по математика, и тя вдъхновява децата да учат с игри, забавления, така ги забавлява през часовете и на тях им става интересен този предмет и започват и на тях да има интересно и да го разбират по такъв начин, където децата биха го разбрали. Тези учители, които са супергерои, искат да вкарат децата като в процеса на позабавен начин, като да се приобщят към тях. Аз мисля, че са много вдъхновяващи тези, които реално искат да те научат, защото има много учители, които вече го правят така, нали, монотонно, всеки ден, всяка седмица, обаче има такива, които реално искат да те научат. В крайна сметка, до голяма степен зависи дали ще ти харесва да ходиш на училище или дали ще харесваш някой предмет от учителя. Като изключим тези професии, за които говорихме до сега, според вас обикновения човек, понеже всички носим някакви качества, които можем да използваме по някакъв начин, за да помогнем на другите и да бъдем като тези примери, които дадохме преди малко. Защо някои хора не го правят, според вас? Според мен хората не искат да правят супергеройски неща, защото просто първо, че ги мързи, второ, че те ще са като единствени, които ще го направят и защо те да го правят, като има някой, който да го свърши според тях. Да, страх е. Това е много често. Просто хората ги е страх да са първи. Нали? Най-трудно е да си първи. Да, или чакат някой друг да свърши това, което те могат да направят по някакъв начин. Но, например, като започнеш да го правиш и някой друг види от теб, той започва да го прави и друг го вижда и така става заразно и така се получава. Доброто е много заразно, между другото. Абсолютно. При нас, при тинейджерите, има много примери на деца, които просто по една или друга причина стават лоши. Те не, че са лоши. Те не са лоши. Те просто се държат така. Да, случили им се някакви неща или им е скучно и просто искат да дразнят някакви хора и да се държат лошо, което са глупости.
Еми, Така е, така е. Има много хора, които правят някои неща за внимание и си мислят, че... да, и от това никой няма нужда от това, но от мой личен опит, когато на подобни хора, те просто не са лоши хора, те са просто едни деца. И на такива хора, когато им се покаже доброто, те изключително бързо се заразяват. Също инфлуенсърите могат да са супергерои, просто повечето инфлуенсъри в днешно време качват глупости в социалните мрежи, което заразява по-малките деца и взимат пример от тях, което не е добре, защото и те се научават по този начин. Да, защото си мисля, че са готини. И аз мога да дам пример със себе си, защото аз преди бях доста грубо дете и това не е добре, но от личен опит знам, може би го правех, може би дразних други хора, защото ми беше скучно, може би защото ми беше забавно, което е гадно, обаче като осъзнаеш, че това не е добре и много е отпускащо и почваш да го показваш и на други хора и да ги заразяваш и да ги заразяваш и да ги заразяваш. Според мен това е и в каква среда си, защото много деца се учат от другите приятели, за да са на тяхното ниво и те също да бъдат модерни в училище. И те гледат просто от другите хора около тях. Ако някой е добър, да не се подвежда при другите, защото аз като бях по-малка, постоянно имах такива приятели, където ме забъркваха в някакви каши за някакви глупости, където няма изобщо смисъл и след това, като сега пораснах и се осъзнах защо не съм била с добрите, а не с тях. И заради това според мен е и от приятелите. Ами, според мен с каквато компания се събираш, такъв и ти ставаш. Защото, примерно, ако се събираш с такива, които си учат уроците в училище, имат добро поведение и ти ще си такъв, но ако се събираш с някакви, които не ги интересува училище и нищо не ги интересува, нямат възпитание от вкъщи и ти ставаш такъв. Добре, видяхме някои от лошите примери, с които всички сме се сблъсквали по някакъв начин в живота си. А според вас, кое е нещото, с което супергероите днес в обществото се борят най-много? Може да е точно тази част от обществото, които се опитват да се правят на готини чрез лошо поведение, чрез... Ако има такива, които от това общество, които ни гледат, има два варианта: или да вземат пример, или да кажат какво се правят тия на добри и просто да ни ги интересува. Може би за да си супергерой по някакъв начин, че трябва доста смелост. Защото хората са свикнали, нали, да са в комфорта си, да правят това, което другите правят. И изведнъж да скочиш срещу всички и да направиш нещо различно, може да е малко страшно. Но винаги се чувстваш много добре след това. Да си излезеш от зоната на комфорт. Да. Както казах, да бъдеш първия. В крайна сметка, трябва да подбираме много добре приятелите си, защото ставаме, нали, има като правило ли, как се води, че си средно аритметичното от 5 човека, с които прекарваш най-много време. Да. И за мен, всъщност като се замислих, начина по който лично аз подбирам приятелите си, за мен моите приятели също са супергерои. Търся хора, от които мога да науча нещо, които да са по-добри от мен в нещо, за да можем да се учим едни от други и да растем заедно по някакъв начин. И аз наистина в някакъв момент, когато ме питат, нали, кои са приятелите ти, с кого излизаш, аз съм горда да кажа, че това са моите приятели, защото и се гордея с техните успехи и просто няма никаква завист, се бутаме вдъхновяваме се един от друг по някакъв начин. Ами ако имахте супер сила, каква щеше да е тя? Не е трудния въпрос. Трябва да си избереш едно нещо. Да, сега въпросът е дали да мислиш абстрактно и фентази или да мислиш по-човешки, но... Да. Знаеш ли кое според мен е много страшно, защото всяка суперсила може да си има много... Примерно да четеш мисли, хем ще ти е интересно, хем... Да. Може да има и лошите си черти. Особено това. Или примерно да контролираш времето. Това също има голям ползи, обаче може да е тотален дизастър.
бих искала да мога да чета мислите, защото на мен това много ми харесва, защото ми е интересно какво другите си мислят, примерно за мен, когато съм с тях. Добре, а как би го използвала за добро? Защото понякога има неща, които може би не бива да бъдат чути. Ще разобличавам лошите мисли. Просто и да мога също, както чета мисли, така и да ги сменям, ако има някакви по-лоши, да мога да ги сменям към позитивни. Моите суперсили биха били да се телепортирам, защото, примерно, от вкъщи веднага мога да се телепортирам до училище. И аз искам това. От училище мога веднага да се телепортирам в къщи, мога да се телепортирам в друг континент по всяко време. Аз мисля, че бих искала да си говоря с животните, да мога да говоря с животни. Оле, човек, тук що се го мисли? Открадна ми. Ама да, не представи си. Всички животни. Какво би казала рибката? Не ме пържете. За мен това е много труден въпрос. За това, коя суперсила би си избрал, защото аз съм израснала с Хари Потър и Пърси Джаксън, с тези светове и там всички, буквално всеки има някаква различна сила. Не мога да си избера. Много бих искала да правя някакви магии, обаче не знам дали се бори това да е суперсила. Да имаш пръчка. Да имам пръчка и да правя магии. Ще ми се сбъдне мечтата. И аз също да добавя нещо. Не знам това дали е суперсила, обаче много искам да плувам под водата и да дишам под водата, докато плувам. Ти искаш да си русалка? Да. Добре, сега може ли да прехвърлим на темата суперсилите, но в истинския живот? Мисля, че е перфектното време за тази тема. Емпатията. Да можеш да се поставиш в чуждите обувки, да разбереш някой. То реално да му се чувстваш. Емпатията тръгва всичко. Това да си супергерой по някакъв начин. Да. Някои хора мислят, че емпатията не съществува. Ние не сме от тези хора. Аз поне мисля, че съществува на много места в нашия живот. Вие какво мислите? Според мен също суперсила е да мислиш за другите. В смисъл, да не злоупотребяваш с това, прекалено много да мислиш за другите и да пренебрегваш себе си, но все пак да мислиш и за другите, да не си егоист. Да, балансът е много важен. Да. Аз мисля, че интелигентността, знанието и мъдростта, това са страшни суперсили. Просто аз адски много се възхищавам на хора, които са интелигентни. Не говорим за зубари да знаят факти, ами говорим наистина интелигентни. Дени, също може ли да попитам дали те вярват, че доброто се връща? Може, разбира се. Веднага се връща, според мен. Защото, когато направиш нещо добро, веднага се чувстваш по-добре за себе си. Затова трябва да го правиш, не за да ти се върне от някой друг. Но все пак това, което си, това привличаш. Да. И аз мисля, че се връща, но и лошото се връща. Аз по принцип, когато направя добро, се чувствам добре, че съм го направила. Не ми трябва някой да ми го връща. Точно, значи веднага се чувстваш добре, веднага ти се връща по някакъв начин. А коя е последната добрина, която направихте? Може би днес в час по история, когато беше ни първия час, за тази година, и госпожата попита най-елементарния въпрос. Кога е създадена Дунавска България и от кого е създадена? И никой не знаеше. И, тя беше на път много да се изнерви. Тогава аз казах. И тя не се изнерви толкова, така че... Браво, спасила си целият. Да. Ето малките неща също могат да са добро. Да, и кои всъщност са малките неща? Аз като бях малка, между другото, като ходих при баба всеки ден и имах една приятелка, имаше една голяма поляна и слагаме една кисийка за някакви неща и събираме всякакви бокуци и така всеки ден. Нейлонова турбичка в Руси се нарича кисийка. Кисийка. Да. Кисийка. В Руси така го наричаме. Руси. Значи преди имаше един тренд, който е примерно някои инфлуенсъри вземат една огромна найлонова турбичка и обират бокуците, избират си място и обират бокуците. След това на края на клипа
казва следващия инфлуенсър, в смисъл дават предизвикателство към него Да. и той да обере бокуците. Според мен това е добре, а не като сегашните. Да. Има някой... Може би това е добър начин Абсолютно. за инфлуенсърите. Добър инфлуенсър. Между другото, има в момента един инфлуенсър, където така снима някакви клипчета, където помага на бедни хора, които продават пример, на улицата букети или някакви такива. И той там има един като сайт и там всеки, който иска, се включва в него и дарява по-малко пари. И те така събират и дават на хората, в които наистина имат нужда. Много хора, които в момента работят, защото са им намерили работа, защото те ги отказват само защото приличат по външен вид, не изглеждат добре, което според мен това, че отвън не изглеждаш добре, не означава, че отвътре си същия. Да, и тук идва момента, в който има едни хора, които го правят напълно искрено, от сърце, от душа, защото искат да го направят, защото искат да помогнат, защото искат да бъдат добри. И има хора, които го правят просто за да се покажат, за показност. Защо някои хора искат... То всъщност е ясно защо. Някои хора искат само позитивите от това да са супергерой, но не са готови да поемат отговорността. Те повечето хора търсят внимание, търсят последователи и лайкове, докато това не е най-важното. Че идва страха от това да си различен и да си първия, нали, който ще направи нещо по някакъв начин. Или защото ще са по-различни от другите и другите ще им се подиграват за това. Да. Но всъщност това, че ти се подиграват другите, смисъл всяко чудо за 3 дни, както хората са казали. Какво да бърка? Днес ще е едно, утре ще е друго по някакъв начин. Повтаряме да е също. Днес ще е едно, утре ще е друго и просто трябва да правим това, което искаме и да не се интересуваме от мнението на другите, защото когато сме себе си, сме автентични, реално сме най-добрата версия на себе си и ще сме най-щастливи. Но пък и според мен хората се разтопяват и така вече стават по-добри, като човек, който си обиждал, унижавал си, той все пак ти помогне. Това е много хубаво, но се случва много рядко. Също не е хубаво това, което каза твоята приятелка. Не е хубаво, нали, да сме настроени, че всички хора са лоши. Първо да им дадем шанс да ги видим какви са. Тя просто е Достоевски. Тя просто знае, че всички други са така и тя е най-велика. Да, но по-добре е за нас първо да им дадем шанс и след това вече да си изберем дали искаме те да са в нашия приятелски кръг или не. Разбира се, да. И там идва другото, пък като имаш примерно някой приятел, който вече ти е близък и е единичен. Не говорим за цяла компания, която ти влияе зле, ами примерно единичен приятел или един-двама, които са ти близки и ти много добре знаеш, че те са добри хора, по принцип. Обаче виждаш, че правят някакви по-лоши неща или... Нередни. Да, мислят начин. По-нередно, по-лошо. Тогава не е ли правилно да се опитаме да им помогнем? Ние ги обичаме, нормално е да искаме да им помогнем, но не можеш да помогнеш на някой, който той не иска някой да му помогне. Разбира се. Просто трябва да опитаме, да им дадем шанс, но не сме длъжни да даваме всичко от себе си заради тях. Понякога е изтощаващо. Да, много. И може по този начин не само, че те няма да се оправят и ние да станем по-зле по този начин. Всъщност, супергероите по това, което видяхме, супергероите много често са хора, които са от най-близкия ни кръг, хора, които виждаме всеки ден и за всеки неговите супергерои са различни. Според мен моите супергерои също са родителите ми, защото майка ми помага на деца с увреждания. Ходи по църквите там, също помага и според мен това също е супергеройство. Абсолютно. Всъщност, според мен, суперсилите в реалния живот са когато видиш боклук на земята, да го изхвърлиш, примерно да даряваш неща, да даряваш кръв също, както бяхме казали за учителите и за лекарите. Добре, айде сега да видим колко най-много такива може да изброим. Един брейнсторминг да направим. Да, нахвърляйте примери. Да си пуснем таймера и да изброим колкото се може суперсили, които може да има всеки. Айде без таймер, някой ще брои. Някой ще брои. Да. Някой да брои до 20.
Да пуснеш паричка на просак. Да нахраниш коте на улицата. Да направиш благотворителен пазар. Да помогнеш на мама да измие чиниите. Да помилваш някое бездомно животно, защото те имат нужда от това. Ами да заведеш бездомно животно в приют. Да си даваш дрехите, на който има нужда. Да помогнеш на приятел. Да помогнеш на дете, което се е изгубил. На някоя баба да пресече. Да почистиш. Да си дариш старите дрехи. Да си дариш играчките. Те са толкова много... Да зададеш на някой непознат пари, ако не му стигат, примерно, няколко стотинки. Ами да правиш благотворителни концерти. Да засадиш дърво в парка. Да се усмихнеш на някой възрастен. Да направиш комплимент. Да помогнеш на някоя баба с чантите. Пренаситихме се май от опции, които имаме. Тоест има опции и трябва да ги правим. Не е като да нямаме какво да правим. И не са трудни. И също да се задоволяваш с това, което имаш, а не да искаш още и още. Също едно толкова малко нещо, толкова малко усилие, примерно да се усмихнеш на някого, да си спусне нещо и да му го вдигнеш. Толкова е лесно. Да. И може, знаете ли какво ще е много хубаво? Да си поставим като цел всеки ден да правим нещо добро. Айде, аз така съм, като бях по-малка, и в един буркан съм си слагала някакви неща добри и всеки ден си теглех и това нещо трябва да го направя до края на деня. Може да си направим буркан с добрини за школата. И всеки като влезе в школата да си тегли по една добрина и да трябва да изпълни днес. Правим. Съгласни ли сме? Да. Това е чалендж. И това е за всички, които гледат. Може да си направите такъв буркан или просто да дадете да си измислите предизвикателства с вашите приятели и да ги изпълните. Добре, ти как ги броиш тези добри смисъл? Ти правиш добро дори без да се замисляш. Примерно да вдигнеш на някой нещо от земята, аз няма да се сетя да го преброя, защото просто няма да се замисля. Да, и то понякога даже можеш да правиш добро за себе си. Да си правиш подаръчета, да си купиш шоколад. Да. Това пак е добро. В моментите, в които трябва да положим усилия, примерно е много рано сутрин и не сме в настроение, и наистина ни трябва да положим много усилията да се усмихнем, примерно на охраната в училище, тогава вече отчитаме доброто, защото сме положили страшни усилия понякога. Има хора, където искат примерно да си вземат нещо от магазина, но си казват, айде не е сега и то никога не остава време за тях, което също според мен не е добре. Крайна сметка трябва и ти да се чувстваш добре, за да караш другите да се чувстват добре. Да. Точно така. Един цитат от един сериал. Може да спомена сериал? От Twin Peaks един цитат. Всеки ден си прави по едно малко подаръче за себе си. И като едно обобщение може да кажем, че на един супергерой не му трябва на метал или костюм и не е задължително да има някакви свръхестествени суперсили, а просто да прави добрина за другите. Аз искам да кажа, че отново за 20 път да повторя, че да си първи е трудно, да правиш добро е трудно, обаче винаги се отплаща. Според мен, аз сега разбрах, че да си супергерой всъщност е много по-лесно. Просто не е страшно да се усмихнеш на някой или да му помогнеш в труден момент. Не е страшно. Нали, другите може да имат повече, но това не е най-важното. Най-важното е да можеш да правиш добро. За мен това, над което много се замислих в този епизод е, че имаме супергерои навсякъде около себе си и трябва да се заобграждаме с хора, които мислим за супергерои. Ако видите някаква кампания или нещо за даряване, помогнете, защото не се знае дали някой ден може на вас да ви се случи. Всички можем да сме супергероя в нечий живот. И никой не е застрахован. И мисля, че това е много добро обобщение за края на този епизод. Да. Благодарим ви много, че ни гледахте. Направете нещо добро, като лайкнете този клип и се абонирате за канала. Защото ще научавате много нови и добри неща от нас. Пишете ни в коментарите дали сте изпълнили нашите предизвикателства, защото днес правихме много предизвикателства към вас. И дали днес сте правили нещо добро. Напишете кой за вас е супергерой. Долу в коментарите. Благодарим ви, че гледахте. Ще се видим в следващия епизод. Чао! Чао!